Казвам се Цветелина Димова Колева. Ученичка съм в 3 Б клас при основно училище Иван Вазов, град Горна Оряховица. Училището носещо името на патриарха на българската литература Иван Вазов. Наричаме го патриарх, баща, водач на българската литература. Живее твори преди и след освобождението на България от османско владичество. Най-важната тема на Вазовото творчество е обичта към родното. Тя е изразена чрез борба за свобода, славната история на народа ни, красотата на българската природа, светостта на народното слово. Вазов е народен поет, защото твори за целия български народ. Кой е Иван Вазов? Ще ви припомня някои подробности от биографията на този велик българин. Иван Вазов е роден през 1850 г. в Сопот. Учи в родния си град. В Калофер е ученик на даскал Ботьо Петков, бащата на Христо Ботев. По-късно е изпратен да учи в Пловдив. Тук създава един от първите си стихове. Огромно влияние върху младия и впечатлителен поет оказва 2 години, прекарани в Румъния. Не случайно нарича творчеството на Вазов цяла една литература. В продължение на половин век той създава голям брой литературни произведения във всички литературни жанрове, стихотворения, поеми, разкази, повести, романи, пътеписи, драми, комедии. Повече от 20 обемисти тома. Автор е и на първия и най-обичан български роман по дигото. Името му е Иван Мичо Вазов. Работил е като учител, преводач от френски на български език, председател на окръжен съд, депутат, министър на просвещението или образованието, директор на Народния театър. Живял е в Сопот, Браила, Букурещ, които се намират в Румъния, София, Одеса, Берковица. Умира през 1921 г. в София. Любопитно. Името на Вазов носи морски нос Вазов на остров Ливингстън. Иван Вазов е изобразен на банкнотата от 200 лева, емисия 1992 г., която е от обращение от 1 ноември 1992 г. до 31 декември 1999 г. Името на Вазов носи Народния театър от 1976 г. На него са кръстени училища, читалища, улици и училищен квартал в София. Ще ви върна назад историята и ще ви разкажа как преди повече от 100 години се провежда годишният изпит на учениците, написан от поета и писателят Иван Вазов. Иван Вазов започва да пише по дигото в Одеса, завършва го в България през 1889 г. 5 години по-късно, през 1895 г. издава първата си самостоятелна книга. Тя е родена от носталгията на Вазов към родината. Описаните случки са от град Бяла черква, днешен град Сопот. Предметът е българска история. Стефчов оставя книгата на масата и задава високо един въпрос. Девойчето мълчи. То се смути и даже не помни какъв бе въпросът. То поглежда жално Рада, като че иска помощ. Стефчов повтаря въпросът, детето не отговаря. Излиза друго момиче. Стефчов му задава въпрос. То чува, но не го разбира и остава безвъзмълно. Девойчето стои като заковано. Стефчов поглежда ледено Рада и казва, че е преподавано доста небрежно. Вика друга ученичка. Рада с глас произнася друго име. Третата ученичка отговаря съвсем друго. Тя не разбира питането. Когато вижда в погледа на Стефчов неодобрение, тя се разплаква с глас и се крие при майка си. Другите майки треперят от страх да не чуе името на своето дете. Рада стои като тресната.
капка кръв не остана в лицето и не смее да дигне очи. Струва и се, че потъва в земята. Зрителите се поглеждат, като че се питат каква е тая работа. Всеки иска да излезе от това положение. Само по тържествуващото лице на Стефчов е изписано задоволство. Ненадейно се възцарява гробна тишина и всички погледи се устремяват напред. От публиката излиза Бойчо Огнянов, който досега стои потулен и като се обръща към Стефчов, казва твърдо, че няма честа да го познава, но да задава по-ясно въпросите. Обръща се към Рада за позволение и като е прав, моли да извикат едно от вече изпитаните девойчета. Главни герои са Рада Госпожина, Бойчо Огнянов и Кириак Стефчов. Рада Госпожина е високо и стройно и хубаво момиче с простодушен и светъл поглед и миловидно, чисто и бяло лице. Външна красота. Тя е високо и стройно хубаво момиче. Вътрешна има простодушен и светъл поглед, миловидно лице. Проявява обич, грижа и отговорност към своите ученички. Отношението й към тях е характеризирано с думи и изрази в преносно значение. Тя ги заливаше със светлия си поглед. Тя ги ободряваше с небесната си усмивка и туряше цялата си душа на техните трепетни устни. Смущава се от безсърдечния Стефчов и съпреживява притеснението на изпитаните момичета. Изпитва симпатия към Бойчо Огнянов, изразява сърдечната си благодарност за подкрепата, която той й оказва. Бойчо Огнянов е с мъжествено и енергично лице, задава ясни и разбираеми въпроси към децата. Характеризиран е като благороден човек, който, намесвайки се в провеждането на изпита, печели симпатиите на хората в Бяла черква. Речта на героя е изискана и изразява прямота, чувство за справедливост и добронамереност. Кириак Стефчов, пълна противоположност, студен, високомерен, с неприветлив поглед, задаваше неясни, увлечителни и бързи въпроси към децата. Той задава сложни и неразбираеми въпроси на ученичките, на които те не могат да отговорят. В този момент на помощ на учителката идва новопристигналият чужденец и ученичките се представят много добре на същите въпроси, но зададени просто и разбираемо. Тази постъпка настройва всички добре към него и особено красивата учителка. Планът на Стефчов е осуетен, но ненадейно детето на чорбаджи Мичо, без да иска, издава революционните приказки, които слуша вкъщи. Това дава нов повод на Стефчов да нападне Рада, но тази подробност е скоро забравена. Второстепенни герои са Райна Събка, чорбаджи Мичо, учителят Климент и Хаджи Ровоама. Прочитайки тази глава, у мен се появи желанието да прочета целия роман, за да опозная по-добре описаните герои, начина по който са отразени реалните исторически събития, когато България е била под османско владичество. В тази глава прочетох много интересни думи. А колко ли интересни думи ще прочета още, думи, които днес дори и не се използват? Ето това са две рисунки на мои съученички Рени Озунова и Стефани Маринова. Те също се вдъхновиха от главата и нарисуваха такива прекрасни рисунки. Благодаря за вниманието.